Толкова ли е неотложно? Довиждане. Благодаря ти. На добър път желая ти успех. И като ме видиш друг път на театър, убеди се. Здравейте, момичета. О, здравей. Най-после. Стига са мъркали, че пилеем средства. Носи ви филмчета за проявяване. О, и с надпис. Виж? Дай да я поставим тук. Може и да успеем да спрем язовира. Ще трябва да направите бързо отпечатък върху надписа. Утре първата ни работа, сега е вече късно. Ако трябва. Ако трябва, можем и сега да останем. Да.